Уважаеми зрители на LTV България, в нашата рубрика Библейски откровения ще разгледаме темата Науката и Библията. Съвместими ли са науката и религията? Но по-специално ще имаме предвид библейската религия, защото има твърде много религии днес в света. Може ли един човек на науката да бъде и вярващ човек? Има ли колизия между науката и библейската религия? Има ли някакви противоречия в библейската религия? Ето, това е един кръг въпроси, който ще разгледаме в тази беседа. Но най-напред, що е наука? Да дадем една кратка дефиниция на понятието наука. Науката е познание за света, изучаване на законите на природата, на средата, в която сме поставени да живеем и да съществуваме, заедно с всички практични и теоретични следствия от това изучаване за човешкото развитие, съществуване и протекция. В книгата Еклисиаст, 3 глава, 11 стих, четем думите на мъдреца. Той, Бог, е направил всяко нещо хубаво на времето му. Положил е и вечността в тяхното сърце. В някои преводи се казва, положил е и света в тяхното сърце. С други думи, Бог е положил света, след като го е създал, създал и човека, е положил света в мислите на човек. Тоест, още по сътворение човекът има възможност да изучава света, в който той е поставен и да създава системи от познания, да създава наука. Какъв е характерът на нашата човешка наука? Най-общо казано, нашите познания са твърде относителни. Нашите познания са непрекъснато подложени на ревизия, на поправка, на допълнение, на развитие. Ето, например, да вземем някои интересни случаи от древността. Аристотел, големият древногръцки философ, е считал, че жабите, мишките се създават от влажната семя, произлизат от влажната семя. А римският поет Вергили е считал, че пчелите се раждат от гниещи вътрешности на бикове. Днес тези представи, тези научни представи ни се струват твърде примитивни и твърде смешни даже. Но трябва да кажем, че когато се появиха големите умове на Кеплер, Галилей, Нютон, се създаде истинска съвременна наука, физиката, космологията, математиката и така нататък. С течение на времето науката се разви и в 19 век като че ли стигна апогея на своите възможности и сили, достигна абсолютизъм. Хората повярваха, че науката може всичко, че за науката няма никакви прегради, че тя е всемогъща. Но веднага, в началото още на 20 век, с появяването на теорията на относителността и квантовата механика, всички тези настроения всъщност спаднаха. И днес учените са станали много по-скромни и по-предпазливи при разпространяване на научни познания. Но ние четем в книгата на пророк Даниил, 12 глава, 4 стих, едно забележително пророчество, което ни говори за действителното развитие на човешкото знание в така наречените последни дни на световната история. Даниил е записал: А ти, Данииле, затвори думите и запечатай книгата до края на време. Това му казва ръководният ангел. Когато мнозина ще изследват, и знанието за нея ще се умножава. Но думичките за нея са написани курсивно с наклонени букви, което показва, че в еврейския оригинал те не съществуват. Тоест текстът звучи и знанието ще се умножава. Това е едно грандиозно пророчество, записано преди около 2600 години от Даниил, и то се е изпълнило в последните няколко столетия от в нашето време,
когато действително науката се разви изключително много и човешките познания стигнаха до забележителни върхове. Ето какво ни казва един лауреат на Нобелова премия Чарлз Таунс. Лауреат за конструиране на лазерите и мазерите. Той казва, оказа се, че много идеи, които физиците смятаха по-рано за очевидни и добре обосновани, са чисто и просто неправилни. Сега учените са станали много по-предпазливи и скромни при разпространяването на научни идеи, които още не са достатъчно проверени. Колко много теории и хипотези днес става ясно, че са били заблуди. Големият математик на 19-ти в началото на 20-ти век Анри Пуанкаре казва: науката вече има достатъчно дълга история, от която може да се види как са изглеждали въздушните кули, които тя понякога е изграждала. И още на пръв поглед може да се отчете великата истина. Теорията, която се е родила днес, утре става модерна, други ден класическа, четвъртия ден остаряла, а на петия ден забравена. Ние виждаме колко непостоянни са човешките познания, колко непълни са човешките познания. Те са подложени винаги на развитие, на промяна, опровергаване на някои разбирания и замесването им с нови разбирания. Великият апостол Павел пише в своето първо послание към коринтяните, 13 глава, 9 и 12 стихове. Защото отчасти знаем и отчасти пророкуваме. Тоест, нашето познание, иска да каже Павел, е частично, непълно. 12 стих. Сега виждаме нещата неясно, като в огледало, а тогава ще ги видим лице с лице. Сега познавам отчасти, а тогава ще позная напълно, както и съм бил напълно познат. Нека да кажем сега няколко думи за Библията. Ние съпоставяме науката, нашата съвременна наука, системите от познания, които имаме, с Библията или свещеното писание. Библията е основата на целия християнски свят. Нашето богословие, нашата вяра, нашата религия, ние основаваме върху тази велика и знаменита книга Библията или свещеното писание. Тя е неизменното основание на цялото световно християнство. Науката постоянно се променя и остарява, но Божието Слово не остарява. Божието Слово никога не се променя. Апостол Петър ни казва в своето първо послание, първата глава, 24 и 25 стихове. Защото всяка твар е като трева и всичката й слава като цвят от трева. Тревата изсъхва и цветът й окапва. Но Словото Божие трае до века. И то е Словото, което ви е благовестено. Апостол отказва, че Словото Божие трае до века. През 1947 година стана едно от най-сензационните открития в библейската археология. Съвсем случайно, също случайности няма, те са допуснати от Бога всички събития, едно бедуинско овчарче, Мохамед Диб, пасейки своите овце край бреговете на Мъртво море, хвърля камък в една от пещерите, там наоколо има много пещери, чува странен звук, влиза там и намира огромно количество древни манускрипти. Разбира се, то не е могло да разбере какво представлява те, но постепенно тези древни ръкописи попадат в ръцете на специалисти и се оказва всъщност, че това са древни ръкописи на почти всички старозаветни библейски книги. Между тях един 7-метров свитък, тогава в древността се пише и на свитъци, на пергамент и папирус, един 7-метров списък на книгата на пророк Исаия, датиран с ядрен часовник, се оказва, че датира от около 100 години преди Рождество Христово. Так, даже някой счита, че от 2 век преди Рождество Христово. И тогава първият въпрос, който специалистите са си задали е, тъй като до тогава най-стария екземпляр от книгата на пророк Исаия беше от 10 век след Христос. С други думи, ние имаме
едно копие от книгата на пророк Исаия, сега открито там, преди 11-12 столетия. И въпросът е бил, дали през тези 11-12 столетия на непрекъснато преписване, копиране на книгите на Библията, дали фактически нещо не се е променил? Книгата на пророк Исаия, която ние имаме сега в нашите Библии, дали е идентична, дали е същата, както някога преди 1200 години? Специалистите са били учудени, когато са констатирали всъщност, че няма никакви промени в книгата на пророк Исаия. Промените са само от така естество на граматика, писмени особености, граматични особености, нещо, което е съвсем естествено. Езикът не е нещо статично, той се развива за 1100-200 години. Разбира се, много неща се променят по отношение на писменост, граматика, стил и така нататък. Това показва всъщност твърдението, че Божието Слово е до века. То не се променя. Защо не се променя? Защото Библията е истина. Тя ни казва точната истина. Истината не се нуждава от промяна. Когато Христос се молеше в Гециманската градина, в своята първосвещеническа молитва, описана в Йоан 17 глава, 17 стих, той каза за своите последователи: Боже, освети ги чрез истината. Твоето слово е истина. Христос декларира, че Библията като Божие слово е действително истина. Неизменна, защото истината не се променя. Скъпи слушатели и зрители, оказа се всъщност, че Библията ни говори истината и в историята, и в здравеопазването, в археологията се оказва истина, в здравеопазването, в астрономията, в космологията. Някога беше време, когато някои хора са твърдяли, че Библията съдържа легенди, но днес с развитието на всички основни клонове на науката се оказва, че Библията ни казва точната истина по различните въпроси, които тя третира. Преди няколко десетилетия един западногермански археолог, Вернер Келер, който не е богослов, написа една интересна книга. Тя беше преведена на български от тогавашния варненски митрополит Йосиф, който владееше добре немски език. Заглавието на книгата на немски е Und die Bibel hat doch recht, което значи и Библията все пак има право. Но понеже това бяха тоталитарни времена и властта беше атеистична, Йосиф поставя едно по-безобидно заглавие на книгата – Библейски събития. В тази книга Вернер Келер тръгва по стъпките на всички библейски факти и ги доказва истинността им с изобилен исторически и археологически материал. Оказва се, че твърденията на Библията са точната истина. И още нещо. Една голяма част от Библията представляват пророчески предвиждания за развитието на света. Икономическото развитие, историческото развитие, политическото развитие, религиозното развитие на света. Има редица пророчества, които говорят за съдбата на много градове и народи. В книгата на пророк Исаия, четем в 46-та глава, девети и десети стихове. Помнете предишните неща от древността, защото аз съм Бог и няма друг. Аз съм Бог и няма подобен на мен, който от началото изявявам края и от древните времена не станалите още неща. Чрез перото на Исаия Бог заявява, че той предсказва събитията в началото, та когато те се сбъднат, да се убедим, че Библията е истина и че Бог действително съществува и ръководи съдбините на нашия свят. Можем да кажем, че Библията стимулира човешкото познание. Ето в книгата Йов, 12-та глава, 7 и 8 стихове. Но попитай сега животните и те ще те научат,
и въздушните птици ще ти кажат. Или говори на земята и тя ще те научи. И морските риби ще ти изявят. Как можем да попитаме животните? Как можем да попитаме земята? Естествено, като правим научни изследвания. Това е смисъла на този текст. С други думи, Библията стимулира тези научни изследвания. Много е интересен случаят с големият математик Георг Кантор, немски математик. Съвременната теория на математична теория на множествата е в основата на математиката. И Георг Кантор стига до тази теория, до основите на тази теория на множествата, изучавайки Божието триединство. Той се чуди как е възможно цялото да бъде равно на частта, частта да бъде равна на цялото. Божието триединство, Бог Отец, Бог Син, Бог Святи Дух, това е Святата Троица, трите ипостаса на Божеството. Но Бог Отец не е една трета от Божеството, а е цялото Божество. Бог Син Христос не е една трета от Божеството, а е цялото Божество. Така и с Бог Святи Дух. Как е възможно частта да бъде равна на цялото? Оказва се, че в безкрайните множества това наистина е възможно. Частта да бъде равна на цялото. Та когато размишлявал Георг Кантор върху Божието триединство, той дошъл до идеята за тези множества. Преди да продължим нашата тема, можем да чуем едно музикално изпълнение. Thank you.
Нашият въпрос е: какви са отношенията между науката и библейската религия? Може ли да има противоречия между Библията и науката? Всъщност, ние говорим за доказаната наука, за фактите, не за хипотезите, предположенията и философията. Можем със сигурност да кажем, че между доказаната наука, доказаните факти и Библията принципиално не може да има противоречия, защото авторът и на Библията, и на природата е един. Той е великият Бог. Големият немски учен Макс Планк, един от основоположниците на квантовата механика, в една своя знаменита реч в Германия пред немските учени, прави тази съпоставка. Той казва, темата му е озаглавена религия и природознание. И той казва: колкото и далеч да погледнем, никъде не можем да срещнем противоречия между религията и науката. В решителните точки те са единодушни. Религията и природознанието не се взаимно изключват, а взаимно се допълват. Това е непрекъсната борба между срещу скептицизма и догматизма, срещу безверието и суеверието, борба, която се води едновременно и от религията, и от природознанието. Направляващият лозунг в тази борба от край време и във всички бъднини гласи: напред към Бога. Макс Планк счита, че и науката, и религията допринасят за това да вървим към Бога. Алберт Айнщайн, един от най-големите умове на 20 век, който беше също религиозен човек, казва: наука без религия е парализирана, а религия без наука е сляпа. Големият руски химик Николай Васильевич Ломоносов казва: науката и религията са родни братя, дъщери на Всевишния родител. Между тях никога не може да се получи конфликт. Напротив, науката и вярата взаимно се допълват и взаимно се подпомагат. В и проповедниците на свещените писания и учените не само ни уверяват в съществуването на Бога, но ни откриват и неговите безбройни добрини към нас. Съгласно Луи Пастьор, истинското природознание неизбежно води към богопознание. Тоест, както пише апостол Павел в посланието си към римляните, 1 глава, 20 стих. Понеже от създаването на света, това, което е невидимо у него, става дума за Бога, вечната му сила и божественост се вижда ясно разбираемо чрез творенията, така че човеците остават без извинение. Щом има творение, щом има природа, щом има закони, трябва да има творец, трябва да има законодател. Трябва да има един висш разум, който е създал всичко това. Съгласно Чарлз Таунс, лауреат на Нобелова премия, рано или късно, така поне той счита, науката и религията, разбира се, истинска наука и библейска религия, ще се слеят. Един от големите съвременни физици, Стивен Хокинг, може би от най-големите физици и космолози на съвремието, в книгата си «Кратка история на времето», поради невъобразимо точната скорост на разширението, казва така: би било много трудно да се обясни защо Вселената е трябвало да започне точно по този начин, освен като акт на Бога, който е възнамерявал да създаде същества като нас. И не можем да си обясним защо наистина разширението на галактиките, на Вселената е започнало с такава невероятна точност. Ако скоростта беше малко по-голяма, изключително малко по-голяма, не можеше да се кондензира материя, не можеха да се създадат звезди, светове, планети и нямаше да има живот. Ако скоростта на разширението беше много малка, изключително по-малка от тази, с която е започнало разширението, светът щеше да колапсира поради гравитацията. И Стивен Хокинг казва: ние не можем да си обясним как така
точно с тая необходима скорост е започнало това разширение, за да има Вселена, да има живот. Искам да кажа сега няколко думи за областта и границите на науката. На нас трябва да не бъде ясно всъщност какво може и какво не може нашата човешка наука. Науката може да изследва законите на природа. Може да ни каже много за състоянието на света, но тя не може да ни каже много за миналото, за древните събития. Тя не може да ни каже много за целта и смисъла на битието. Големият астроном Бернард Ловел, създател на астрономическата обсерватория Jodrell Bank в Англия, казва: сега ако ме попитате какво е било преди големия взрив, аз не бих могъл да ви кажа нищо, защото не мога, нямам опит, не мога да събера никакви данни за това, което е било преди големия взрив. И тогава той казва знаменитите думи: тогава ние прекрачваме, казва, този голям прак и навлизаме в царството на философията и теологията. Тогава ние трябва да мислим кой може да ни даде отговор за всички тези, на всички тези въпроси. В книгата Еклисиаст четем в третата глава 11-я стих. В началото аз прочетох само първата част на този стих, сега искам да прочета и втората. Бог е направил всяко нещо хубаво на времето му, положили и вечността в тяхното сърце, но втората част, без обаче да може човек да издири от начало до край делото, което е направил Бог. Колкото и да напредва нашето човешко познание, ние никога не можем да стигнем до абсолютно пълно познание. Познанието ни винаги остава частично. Примерно, науката не може да ни каже нищо особено във връзка с проблемите на морала, съдбата на човека, целта и смисъла на човешкия живот. Там авторитет е Библията, авторитет е религията. Само Библията може авторитетно да ни осветли по тези въпроси, да ни каже защо сме се родили, защо живеем, какъв е смисъл на живота ни, защо има зло, защо има страдания и така нататък. И така, в заключение. Науката е усилие спрямо творението, а религията е усилие спрямо Твореца. Неизбежното заключение от два кардинални пункта е: Библията многократно е доказала своята истинност, тя не се променя и ни говори винаги точната истина, защото не е човешко слово, а е Божие слово. От друга страна, нашето човешко познание, нашите изследвания, наблюдения, преснатяния са относителни, погрешни често пъти и променливи. Тогава неизбежното заключение трябва да бъде, че Библията е единственият сигурен критерий на познанието. Всяка представа, която противоречи на Библията, рано или късно ще бъде опровергана от нови изследвания, нови факти и ще се окаже погрешна. И аз искам да завърша с чудесните думи на апостол Павел в посланието му към Колосяните, втората глава, 8 и след това 3 и 4 стихове. Внимавайте да не ви съплени някой с философстването си и с празна измама, по човешки предания, по ученията на света, а не по Христос. И в 2 и до 4 стихове, за да се утешат сърцата им и свързани заедно в любов, за всяко обогатяване, със съвършено проумяване, да познаят Божията тайна, т.е. Христос, в когото са скрити всички съкровища на премъдростта и знанието. Павел казва, че в Исус Христос са скрити всички съкровища на мъдростта и знанието. Ако искаме да получим действително фундаментални познания за живота, ние трябва да се обърнем към Библията и към Христовото учение. В 4 стих Великият апостол казва: това ви казвам, за да не ви измами някой с убедителни думи. Науката е нещо изключително ценно. Ние можем да бъдем хора науката, да изучаваме природа,
Природата е велика Божия книга. В нея ние откриваме доказателства за не само за Божието съществуване, но и за Неговата мощ, за Неговата мъдрост, за Неговата любов, за Неговите финни чувства, за това, че Той обича човечеството, обича човека и е създал един прекрасен свят за доброто на човека. Но ние трябва да имаме все пак предвид, ако трябва да бъдем реалисти, че най-много можем да опознаем нашия велик небесен баща чрез Словото, което Той ни оставил, именно Библията, свещеното писание. В Библията Той е изразил своята воля, своя характер, своята любов.